Откриха тялото на мъжа, който беше затрупан от лавина на пистата Маркоджик 3 в Боровец. В късния следобед вчера на телефон 112 е подаден сигнал, че паднала лавина е затрупала трима гръцки сноубордисти. Двама от тях са успели да се измъкнат, но третият е останал под снега. Издирването продължило няколко часа и в него са участвали над 20 планински спасители и 4 кучета. Загиналият не е имал лавинен уред, което е затруднило търсенето. Тялото му е открито около 19:30 часа с нощи с уред, който излъчва радио. Вълни. Мъжът е бил на дълбочина 180 см. Инцидентът е станал извън ски зоната. А сега повече за безопасността в планината ще разговаряме с директора на Планинската спасителна служба Емил Нешев. Добър ден! Добър ден! Господин Нешев, какви са шансовете за оцеляване при лавина? Всеки случай е много различен сам по себе си, но основните така характеристики на затрупването при от лавина казват, че първите 15 минути са от най-съществено значение. Оттам нататък шансовете за оцеляване спадат главоломно надолу. Така че в повечето случаи всъщност другарската помощ, която може да си окажат групата, които попадат в лавина, са от решаващо значение. Тъй като достигането на планински спасители, организирането на такава акция на терен отнема време. Така че първата помощ наистина е най-важна. Към момента остава ли все още лавинната опасност? Да, остава към момента. Тенденцията е към подобряване на условията, но близките ден-два съветвам хората да са с повишено внимание, тъй като условията наистина са опасни. А какви са вашите съвети за екипировка в планината? Как да бъдат подготвени хората, които отиват там? На първо място да знаят къде отиват, какво искат да предприемат, да са наясно дали са готови за това нещо, което искат да предприемат. От друга страна, да бъдат адекватно екипирани. В случаите, в които излизат да карат извън писта, задължително да следят информацията за лавинната опасност, да са подготвени с всички необходими задължителни лавинни уреди и приспособления, които трябва да носят със себе си. Това са лавинен уред, лавинна сонда и лавинна лопата, а по възможност и лавинна раница. Никога сам в такива условия, така че ако се случи нещо, първо да има кой да помогне, второ кой да подаде съобщение към планинска служба, за да можем да бъдем максимално бързи и ефективни. В днешно време все повече хора ли използват въпросния лавинен уред, който е липсвал при изчезналия турист? Да, това е стандарт за всички, не само в България, а и по света, така че бих казал, че масово се използват, но за съжаление все още се срещат хора, които не ги използват, не е ясно по какви причини. За съжаление обаче липсата на такива уреди затруднява ужасно много оказването на първата помощ и води до такъв тип инциденти, за което ние лично много съжаляваме и изказваме съболезнования и съчувствие към близките и приятелите. Благодаря ви, Емил Нешев, за безопасността в планината.